Да, бяха дадени 4 минимални минути. О, тук Ефе Али ще получи жълт картон. Циничен фал, който докарва до напрежение. Изнерви се обстановката и заради отменения гол, може би, нямаше работа там Томислав Йорданов да бута Ефе Али, че нарушението на Ефе Али бе, меко казано, цинично по този начин да задържа Борислав Цонев. Беше факт. Той обаче си получи жълтия картон за това нещо. От тук нататък, след това, няма какво да направи Томислав Йорданов с подобна реакция, освен да нагнетява обстановката по подобен начин. Още веднъж ще видим. Червен картон за Ефе Али. За това нарушение, може би, и след това за избутването на Томислав Йорданов, опита се да го хване и за гушата. Всичко това сега виждаме от повторенията. Въобще, много интересен край на първото полувреме. Още един червен картон от началото на сезона. Дори нямаше преразглеждане. Тук нужда от Драгомир Драганов да гледа ситуацията с ВАР. Пак ще погледам какво направи Ефе Али. Той наистина изнесе много добро футболно първо полувреме. За задържането и след това тук се сблъска с Томислав Йорданов. И Томислав Йорданов също е изгонен. Драгомир Драганов взе решение. По един червен картон за Ефе Али и Томислав Йорданов за този сблъсък. Опита се Ефе Али да хване за гушата Томислав Йорданов. Преди това пък играча на Локомотив Пловдив избута.